Здравейте, приятели! Пътуваме към най-новото ни ексклюзивно предложение – парцел в Боровец юг, 1600 квадрата с ПУП, морска панорама от втория етаж, на 350 метра от главният път, като достъпът е перфектен, може да стигнете дори и с картинг до имота. Ако това предложение представлява интерес за вас, знаете къде може да ме намерите. This time I need to feel you running.